Разделителната линия в политиката на България спрямо Република Северна Македония са парламентарните избори. У нас смятаха редица политици в съседката ни. Правителството в Скопие реши да замрази отворените въпроси с България до вота. Сега обаче изгледи за промяна не виждат дори и след изборите у нас. За жал зборуваат за твърд став и на сегашната опозиция и сегашната власт. Така што кој и да дојде по нивните избори на 4 април, битна измена во тоа нема да има. В близо едночасово интервю за телевизия Клан, президентът на съседката коментира и спора между България и Северна Македония, довел до блокиране на началото на преговорите на Скопие за членство в Европейския съюз и изрази надежда той да бъде разрешен с помощ от Брюксел. То я се надевам дека со помощ на нашите европски приятели во Брисел и дека на таков начин ние ќе успееме да почнеме со тие преговори. Темата коментира и посланникът на Штатите в Скопие. В интервю за Гласът на Америка тя изразява разочарование от решението на София. Разочаровани сме от ветото на България по ред причини. Вярваме, че Северна Македония е готова да започне процеса по преговорната рамка. Дипломатът заявява и че ветото крие рискове от намеса на трети страни, визирайки Китай и Русия. На този фон, върховният представител по външната политика на Европейския съюз Жозеп Борел е препотвърдил ясната и неоспорима европейска перспектива за Северна Македония. Вицепремиерът и външният министър на страната са на визита в Брюксел.